Реших да си купя земеделски дрон, тъй като наблюдавам, че в последните няколко години доста навлиза в България използването на дронове, все повече и все повече. Миналата година, например, пролетта беше доста влажна и гореща, като в тази ситуация не можехме да използваме нашите си самоходни пръскачки и ако имах дрон, може би щях доста да си помагам с пръскането. Затова тази година реших да си купя дрон, като проучих пазара и в крайна сметка се спрях на дронът на XAQ P100 Pro, който се предлага от фирма Nik, тъй като има доста преимущества спрямо останалите дронове и съотношението цена-качество е доста добро. Обучението беше доста интересно. Момчетата ни проведаха инструктаж на мен и на агронома Адем. Обучиха ни, показаха ни, нямахме никакви проблеми. Сглобяването видяхме как се сглобява, как се прибира в джипа, доста компактен дрон. Ние отглеждаме между 3 и 5 хиляди декара рапица всяка година. Като рапицата е култура, която изисква много пръскания, особено инсектицидни. И тъй като гледаме да щадим и пчелите, мислим, че чрез дрон ще можем да пръскаме рапиците повече пъти, колкото се налага, без да мачкаме рапиците и спазвайки часовете на пръскане, което трябва да се случва вечер, нали, за да пазим пчелите и колегите пчелари.